Здравейте, учителю на изгряващото слънце отвътре. Преди да започнем разговора днес, така няколко човека ми направиха забележка, че няма значение дали аз имам въпроси или нямам въпроси във връзка с предното интервю, където не задавах въпроси и казаха, че те искат въпроси заради тях. Да? И преди да започнете с темата днес, искам да ви помоля във връзка с предходното интервю, казвате едно изречение, в което перифразирам, сега има ученици, които могат директно да влязат в новото. И въпросът е, означава ли това, че те могат да избегнат Голгота? Една голяма част от учениците са нова раса, ново мислене. Те даже някакъв път може да не го осъзнават напълно. Учителя казва, че околните ученици сега живеят последно прераждане. Смятай колко на земята, макар че те след време може да слизат заради... При мен аз съм готов за една душа да сляза. Толкова се скъпа душата. Но като идея, много, ще слизат много. Той и брат Михаил не е искал да слиза. Обаче като Бог ти каже и като има идея, нали, и много от тях няма да минат през Голгота. Минавали са, други няма да минат, защото и по някакви други причини. Замисъл е много дълбок на Бога. Ако са влязли дълбоко в любовта, ако живеят дълбоката с любов и имат, ще направят скок. Значи влизането в новото е преход чрез... Някои значени на Голгота. Има страдания, които няма нужда от кръст или от клада. Вътрешни страдания, които са друг вид Голгота, те също ще си направят скок, ако имат в дъно, любовта, ако имат. А правилно ли е да считаме, че тези души в миналото са минали, било то през клади или през други? Минали са през тежки изпитания или през клади. И много от тях са били богомили, даже сега много природени. И те зато имат и такова съзнание, окултно, мистично, не църковно, не религиозно, не земно. Земното е погреба на работа. Каква тема сте ни избрал днес? Ай, баба. Много простички неща. Дълбоки път ги казва просто. Мъдрецът е насочил поглед само към Бога и затова мъдрецът е скъп на Бога. Жизненият успех се състои в постоянното блаженство. Дава мерки. Целият земен свят е карма. Това са хора, които казват, това е моята воля. И затова идват мъдреците да покажат неговата воля. Ти коя воля искаш? Само неговата воля. Твоята воля, това е потокът на кармата и той все още тече. Когато Ом се произнася в момента на смъртта, това е награда за сливане със самия Бог. Защото сега ти можеш да го знаеш, ама тогава да не се сетиш. Но тези, които са в любовта, те ще се сетят или учителю, или... И достатъчно да кажа, да е само учителю. Скок над смъртта, скок над прераждането, влизане в осъзнаване. Извън сътворение. Много са тънки тези неща. Въпрос на осъзнаване. Голямо нещо е осъзнаването. Тази най-висша мисъл или ОМ е фундамента на следващото прераждане. Бог е по-фин и от най-тънкото. Няма никога успех без Божията милост. Но не можеш да стоиш с кръстени ръце. Истината е проявение Бог. Търсенето и осъзнаването на истината, ето истинската духовна практика. Самото търсене, да държиш на тези неща, на които са ти дадени. Самопознанието води до постигане на истината. Чрез самопознанието човекът става драща. Този, който вижда. Постепенно различаването. Вивека се нарича на друго място, различаващия. Няма разлика между Бог и любовта, защото Бог е източника на любовта. В сегашния момент вие жънете плодовете, които сте посяли в миналото, а сегашното сеяне ще го жънете в следващия живот, в бъдещето. Резултатите на бъдещето присъстват в настоящето. Сега ги преживяваме. По този начин и миналото, и бъдещето са само в настоящето.
Затова тук е важно да се концентрирам в духовните неща, в любовта, в Божиите неща. Да. Когато говорите слова, казани от Сай Баба, той какво отношение имал към учителя? Нямам спомени дали е говорил за учителя, но той е от тази категория изчистени съзнание, че просто няма коментар за това са учители, които работят в единно съзнание. Там няма две мнения. Той както бори огнената мисъл. Огнената мисъл в нас няма раздвоение, няма разцепление. Тя е самия жив Бог в нас. Тя е... Аз заради това толкова обичам тази ваша формула мощна концентрация, мощен Бог. Да, да. Преданият и истинно вярващ в Бога приема всичко като дар от Бога. Каквито и лоши качества да имате, това не е важно. Важно е да помним името Божие във всеки миг. Той много набляга на това. И много други суфи. Значи, върховната практика, най-лесната практика, която след време постига тотално всичко. Премахва света, сътворението, смъртта. Изглежда простичко, но да виждаш лошите неща означава да храниш на празно, да хабиш на празно своята енергия. Бог присъства винаги. Мога да ти кажа, че ние във всеки момент сме в Бога, живеем в Бога, не в света. Всичко, което правим, ако сме в света, ние го правим пред Него. Мисъл, чувство, пуста. И затова трябва постепенно да знаем, че Той е тук. Наскоро публикувах едни ви ваши слова за страха от Бога и там вие казвате, че постоянно сме пред окото на Бога и че страха от Бога е толкова ценен, че да не правиш грешки. Това е целта на страха. Той го внася в нас, за да напредпази. А има някои, които уши не им пукат. Той ще ги изостави. Някои хора казаха, че думата страх не била... Не била точна. И тя е точна, защото тя означава любов към Бога, но те не могат да изтълкуват. Тайни на тълкуването има. Някой път може да ти направя на някои думи 3 или 7 степени тълкуване, ще видиш примерно какви, както иде. Страх означава безупречност също, нали така? Страх означава да съхраняваш Бога, а той е любовта. Няма... Всички лоши думи в духа са чисти, ако... защото той им вижда есенцията. Той не вижда самата дума, той вижда скритостта. Мир можеш да постигнеш само по Божия милост. Овладеете ли своите мисли, всичко може да постигнете. Това е един постепенен процес. Не със свещи се покланяйте на Бога, а с правилно поведение и чисти мисли. Търпимостта – най-високото качество на любовта. Само когато обичаме, можем да търпим. Търпеливият човек съгражда всичко около себе си извън. Отказът от лоши мисли, казва, виж, е жертвоприношение, което води до единство с Бога. Някои правят, нали, мислят, че в манастира, аскетизма. Не. Целта на всички действия е очистването на ума. Както на всички практики, примерно, се сещаме постигане на покоя и на единство. Умереност в говоренето е една от най-важните практики. Произнасянето на истината способство за очистването на мислите. Усмивката е най-добрият отговор на критиката. При всички обстоятелства следва и пътят на истината. Това е по-силно и от Голгота. Следва и пътят в Копчен. Там трябва да си привързан в Копчен. Тогава вече всичко е преодоляно. В случай, че произнасянето на истината може да доведе до опасност, пазете мълчание. Голяма отговорност словото. Да изпитате божествен опит можете само с помощта на любовта. Единственото средство е любовта. Работа, изпълнена с божествени чувства, винаги успява. Там участва самия Бог. Здраве означава да използвате своите чувства по свещен начин. Тогава осветявате своя живот. Говорете истината, това е основата на културата. Само когато любовта изпълва всяко ваше действие, Бог излива своята милост.
пак свързано с нищото. Бог трябва да признае, че вашето действие е за добро, а не твоята разумност. Някой път ние мислим. Без смирение не може да се придобие мъдрост. Чистата любов, това е Бог. Няма по-велико постижение от любовта към Бога. Нещо много практики има много, но ето го любов. Любовта не познава какво е безпокойство. Дълбочината на любовта е такава. Там е... Кой е любим на Бога? Мярка. Абсолютно чистият. Неговите неща са като катафоризми, като кратки. И самия стремеш към той. Не да постигнеш. Някой мисля да постигнат и някой път се спър, защото виждат. Той е процес. И Бог знае твоята искреност. Тя решава. Ако искате да осъзнаете Бога, е нужно да изпълнявате все повече Неговата воля. Най-хубавото желание е желанието за жертва. Истината е, че никой няма свободата и властта да прави това, което му харесва. Човекът е длъжен да прави точно това, което е повелил Бог, и той това прави. Който счита себе си за действащият и за този, който се наслаждава, а не Бога, той не може да избегне последствията на своите действия. Не осъзнава, че скрития Бог действа. Когато човек действа осъзнато, с осъзнаването, че обитаващият вътре в него Бог е истинския действащ, тогава неговите действия стават лишени от желание. Те се превръщат в любов. Нищо не струват действията в света без чистотата на ума и сърцето. Това е друг стил на учителя, подобен. Да. Учителя има формула или завет, каквото правите, правете го с любов. Да. Той каза, всяко действие, всяко поклонение към Бога, работа, храната може да се превърне, притот водата, да, даже една глътка. А вие, преди да влезете в това сърце, в което се намирате в момента, през какво минахте? Аз съм минал през три голготи. Двете могат след време да се споделят. Мисля, че в биографията, която правя там, ще ги кажат, третото не. Но аз и минавам, макар че съм преживял нищо или котата, минавам през много големи изпитания, които не могат да се споделят, като... защото най-дълбоките са между човека и учителя. Но там в биографията ми един въпрос ще му отговоря по-нататък, тя още не е завършена. Кое е последните думи, които учителя ми каза преди да сляза? Тук. Те са много точни. Утро да сега ще ги кажа приближително. Слез, сине мой, и кажи им истината, те загиват. Обаче има друг по-дълбок подтекст и по-други думи. Сега ти ги казвам само приближително, както иди. Става просто за... Това е слизане за заличаване на хиляди карми. След време няма да повярваш колко ще станат. Имаш ли представа? Долгоре. Да. Много милиони. Над 60. По учителя. И над 10 милиона от тях на високо ниво, а другите им, но това няма значение. Дреболия. Аз смятам, че трябва да ти концентрираното говорене. Добрите резултати в света се дължат на вътрешната чистота. Ръката, написала кармата, може да изтрие кармата постепенно. Вашето положение в този живот се определя от вашите деяния в миналия живот. Бог ни ви е заключил в желязната клетка на съдбата, от която да не можете да излезете. Той ви е дал ви века, различаването, способността да различавате, за да достигнете Бога. Всеки може да се справи с която и да е карма. Нали? И в момента имам няколко човека, идват тук с много тежка карма. Всяка работа, която е служена на Бога, разсича кармата. Пото и пак Бог е да. Бог не гледа дали си ученик, учелник и дали повтаряш името Божие. Тук и друга идея има. И дали си в медитация. Той гледа дали сърцето ти е изпълнено с любов. Когато умът е постоянно насочен към Бога, той носи освобождение. Ако е насочен към себе си, той носи робство. Отказът от лошите чувства е жертвоприношение. Да.
когато е казано в началото земята бе пуста, това е преди да потече тази любов ли? И да напои, и да даде живот. Тя е, когато земята е била пуста, е била разчистена като нищото, за да може, имало е условия да може тя да потече. И духа се е носил над нищото, нали? И после вече този поток се излива. И то свят също е плод на любовта, защото му е даден шанс да познае Бога, не е като древното зло. Нали? Там не е даден шанс, след време. Обаче Бог за всичко работи и на всички ще помогне. А в този свят наистина всичко е за добро, ако го осъзнаваш, нали? Но колкото по-осъзнат ставаш, искаш само неговата воля, както учителя каза на едно място, ако се сещаш. Казва, бил съм свещеник, майка, баща, какви или не неща. Само едно искам сега, да служа на неговата воля. А пък той дед казва, че служа във всеки миг, няма миг, който да не изпълнявам. Аз не се осмелявам да кажа всеки миг, опасно. Стремя се, тайно гледам да е така, обаче не мога да кажа всеки миг. Имам много да работя и това точното е хубаво, защото ако нямах да работя, ми е спука на работата. Така, значи отказът от лошите чувства е жертвоприношение. Възможността да служите е дар от Бога. Без волята на Бога нито едно листо не може да се развие, не може да се раздвижи, дори и да има вятър. Той решава, не вятъра. Смятай каква властна. Всяка крачка принадлежи на Бога, всеки поглед, всяка дума и всяка работа е Негова. Където има любов, там винаги присъства Бог. Сърце, изливащо любов, никога няма да обеднее, защото в него е Бог. И... Правим се едно календарче със смисъл на Изи, да дадахме го. Любовта е реална, сещане. Любовта е реална, света не е. И наистина това е, което остава и в следващи живот. Единственото, което остава и съвършенство. Любовта е над всички добродетели. Сещам се за Ашера, казва. Любовта превъзхожда всички чисти действия. Може да постъпиш чисто и хора да кажат, да. А мъдреца да стои отстрани с любов и да ни помогне. И хора че кажат, той ми помогна. И няма да видят. А он е в постоянната любов, който е. Той е в мярката. Тоест на чисти действия още не е в мярката. Смятай, Боре, колко. За повечето хора е трудно да осъзнаят, че понякога едни действия, които не изглеждат чисто, обаче ако имат чисто намерение и любов отзад, че ще донесат добри плодове, но трябва да се изработи. Да. Процес е. Нещата са в процес. Вие помагате на другия човек, защото вие почитате Бог в него. Възможността да служите на някого е велик дар от Бога. Всяка душа ви. Любовта е тихо злато в човека. Колкото по-голям е страха ви от Бога, толкова по-дълбоко е вашето спокойствие. Тук говорим. Много се радвам, че го казвате пак. Да, той го казва. Да. И още един път да напомня вашата формула. Бди страшно над всяка дума. Това означава без никаква грешка. Това се тренира все едно и какви грешки правиш. Ако ти го тренираш като задача. Грешките вече са помагачи. Те ще се случат, за да направят по-различаващо. Няма. Правилният метод за преобразяване на характера и поведението е повтаряне на свещеното име на Бога. От тук тръгва. Колкото повече се потопявате в Божието име, Неговото божествено съвършенство, това е Божието име, толкова повече се подобрявате. От тук няма, даже няма нужда борба със слабости. Просто повтарянето на Божие име изтрива и в един момент се настанява на степени. Ако сте заслужили благословението на Бога, никакви планети и аспекти не могат да ви навредят. Астролозите грешат. Сещам се за една шега. Един казал, днеска по хороскопа ми се падна да спя цял ден, после да се буди и да пия цяла вечер. Познаха. Защото му пасва. Шега. Поставете още от днес нова глава във вашия живот. Глава на повтарянето на името Божие. Без бързане. Първата крачка на вашата практика е очистването на Словото. Привлечете ли към себе си милостта на Бога, съдбата ще бъде преодоляна. Всеки най-малък стремиш привлече, да знаеш.
наблюдавайте ума и не се въвличайте в него. Всичко зависи от възприятието. Възприемеш ли Бога, разсейваш дявола. Бог, Той себе си сее в хората и Той себе си жени. Тези фонари, които ти дал, показва замисъла за тебе. Какво се и какво жени, какво ще получиш. Ако желаете нещо, искайте да узнаете Божията воля. Истината пази тези, които я пазят. Бог дава на човека това, от което се нуждае, а не това, което иска, защото замисъла му е по-дълбок от нашите желания. С Бог и тежкото е леко. Променете виждането си и целият свят се промени. И Дзен казва такива неща. Малка промяна в мисълта, вече голяма част от обстоятелствата се променят. От днешното ви поведение ще израсне вашето бъдеще. Дръжте чиста своята реч, това е добрата духовна практика. Това, което го няма отвътре, не съществува и отвън. То няма да дойде отвън, то трябва да е в тебе, за да дойде при тебе. Първата крачка – измени себе си и другите ще се изменят. Търпението – това е истината. Процъфтяването върви след истината. Любовта е единственото средство за избавяне постепенно от всички болести, проблеми и трудности. Преданите творят Бога. Няма праведност над истината. Думите на мъдреците, виж какво каза сега, думите на мъдреците могат да ви се струват понякога отблъскващи, но те носят нектара на истината. Думите на един лох човек може да ви се сторят много мили, но те ще ви провалят, те са отрова. Нирвана е единствената истина. Живот, в който не се помни Бог, не е никакъв живот. Много често наблягана. Любовта на Бога се привлича с повтарянето на Божието име. Понеже се е отделил от истината, човекът е жертва на безброй беди, той няма покой и затова трябва да се върне в Божието име. Тези, които не осъзнават Бога, се гордеят със себе си и със своите знания. И най-великият човек казва, и най-великият човек не знае какво го очаква в бъдеще. Всички тези, които предсказват, повисват, защото само Абсолюта даже не е Бог. Той ръководи. Е, ако си в любовта е друго, но става правче. Нищо не можете да постигнете, ако не е волята на Бога, Божията воля. Щом изцяло повавате обаче на своите сили, Бог става само свидетел, наблюдател. Но когато всичко е предадено на Бога и му се покорявате, Той се грижи за вас. Поема. Освен Божията сила, няма нищо друго. Движите ли се в света, Бог се отдалечава. Няма никакъв втори Бог. И кабалисти, и учители, и суфи. Ритуалите не са преданост към Бога. Но чистия живот, стремежа към чистия живот, е преданост. Бог само облегчава, а хората се товарят. Предайте цялото си бреме на Бога и ще се освободите постепенно от Него, от цялото си бреме. Укрепвайте връзките си с Бога и отслабвайте връзките си със света. Какъв е смисълът да се бориш за своите права, когато сърцето ти не е чисто? Знаеш, много хора излизат, нали, и какви права ще се получат след време. Бог дава това, което никой не може да ви даде. Няма аскетизъм, равен на овладяният ум. Каква полза от образование, без смирение и път към него? Само Божествената любов е постоянна, защото тя е Бог. За да осъзнаете Бога, постоянно се молете. Където е любовта, там е покоят, там е истината. Притегателната сила на любовта е Негова, на Бога. И тя е скрита от нас. Никой не може да оспорва действията на Бога. Към края сме. Каквото и да правите, помнете, че най-ценното е повтаряне на Божието име. Без единството с Бога
не може да се разреши дори и маничкия проблем. Най-висшето качество е любовта. Бог откликва само на любовта, на висшата любов. Истинската отреченост е отказът от всички лоши мисли. Бог превъзхожда всички доказателства. Не се уповавай на своя ум, а търси и изпълнявай Божията воля, т.е. всичко разумно. Бъди предан на Бога и един ден ще го постигнеш. Висшата мъдрост, това е самата въплотена свръхдуша. Най-големият грях е забравянето на Божието име. И тук и други са оказа. Не грехопадението, не грешките. Да забравиш Божието име, оттам тръгва вече нещо друго. Божественост означава цялост, единство, единност. Повтарянето на Божието име е най-лекия път за освобождението. Предаността към Бога е най-доброто лекарство. Покоят съществува вътре и в безпокойството. Миналото е само товар в настоящето. Бъдещето се създава от вашите действия в настоящето и от Божието име. Ти си сам, когато твоят ум е утихнал. Висшето истинско знание е над практиките. Преданият се намира при всички обстоятелства в Бога. Преданите на Бога няма защо да извършват жертвоприношение, няма защо да извършват благотворителност, нямат нужда да ходят на святи места. Те имат Бог себе си и всичко е решено. И любовта е най-надежното средство за постигането на Бога. Само с достоен водач може да се постигне целта. И последното. Когато говориш винаги, винаги помни Бога. Защото вече съблюдаваш, нали? Да. Когато казахте, че това, което остава между преражданията, е само любовта, всъщност хората не трябва да забравят, че есенциалното натрупване, би го казал, медъл на живота, всъщност само той се предава. А всичките тези материални, земни неща, заради които милиони хора прахосват живота си, прах, нищо не остава. Да, любовта е върховната обмяна, тя е заличава, тя заличава и задгроба и смъртта, тя е ключа, тя е, обаче те, ако ти дават и материални в ръцете на любовта, дявола съжалява, че са в такива ръце, защото той ги ползва с чисто намерение за Бога и дявола там изпуска, така че и те имат място, всичко, което е допуснал Бог, може да стане нещо разумно в разумни ръце, без изключение. Да. Стига съответната душа да ги насочи в правилната посока. Да, да живее и Бога, и той Бог и подсказва как. Да. А има ли неща, освен любовта, които да се предават през преражданията? Ами всичко почва от любовта, после вече след нея мъдростта, истината, качествата. Чрез любовта самия Бог се предава. И той обменя с човека най-дълбокото. И можем да кажем, че усетът за духовното, за божественото, за съкровените неща, всъщност този усет е това, което сме натрупали през всичките си прераждания, точно за да го имаме. Да. Знанието също е негово и истинското знание е негово и другото на другите хора е пак негово на тяхното ниво. Това е на степени горе. На фона на много външни и земни неща, от които ние правим опити да сме, да не сме фокусирани в тяха, в същността. Това, което казахте, че 60 милиона души ще тръгнат в пътя, това е, това е прекрасна светлина просто. Ами, много от тях ще заличат карми, затова имам атаки. Много от тях скоро ми идваха такива красиви души, няма да разказвам. И наистина променят се карми. Постепенно и някакъв скок. Защото то, като се натрупват фармати, стават скоци. И действа учителя. Неговата помощ е огромна. И ученика няма право да изпада в съмнение или отчаяние. За духовния път имам предвид, щом
тази светлина, която казахте, че така или иначе ще... Да, няма право на съмнение, но някой път Бог да пуска, за да му се усили единството, нали, с тази цел, нали, за да осъзнае. То пресича енергията и пресича Бога, пресича плана, пресича благодата да тече и пресича какво ли не. Нали. То е хем опасно, хем от време на време е ценно в ръцете, да го осъзнаеш, че то трябва да отпадне, че то е тежък паразит. На финала да кажете към всички зрители, които с такава любов ви слушат вече години наред и четат вашето слово, че всъщност всички страдания, през които преминават, това са всъщност благословения за този път, за който говорите. Да, страданията са... Бог не може да израсне в нас без страдания. И Той знае мярката им. Той ги изчислява, Той ги дава, Той ги понася, Той израства в нас, когато сме в този път. Той ще направи всичко за нас, Боре, защото е любов. Мярката. Благодаря много.